казвам Иван, втори курс съм графичен дизайн. Аз се казвам Гергана, студентка на български, втори курс графичен дизайн. Аз съм Милко, втора година съм графичен дизайн. Росица се казвам, втори курс графичен дизайн, нов български. Казвам се Мария Фотева и уча графичен дизайн, магистратура. Доволен съм от обучението в университета, научих доста, както дойдох. Точно се оказа, че е много по-интересно, отколкото съм си представил или съм имала някакви идеи. Хареса ми като цяло самата идея да създаваш неща и да съчетаваш изкуство с комерциализъм и реклама и всичко останало. Започнахме с CorelDRAW. Photoshop. Illustrator. InDesign. After Effects. Продуктите на Adobe пакета. Общо взето да. Понеже преди всичко за графичния дизайнер е важно да има много голяма обща култура. Правихме плакати. Рекламни материали. Флаери. От корици на книги. Учим векторно рисуване. Тао дизайн. Изработка на лога. Веб дизайн. Фотоманипулация. Базата, както виждате тук, маковете зад мен, предоставят възможност да работим с нещо, което не сме работили до сега. Всички преподаватели имат различен подход към студентите си, различен начин на преподаване. Да, определено съм доволна от преподавателите. Всичките задачи, които ни се дават тук, са предизвикателство, провокация. Благодаря. В университета се сблъсках с най-различни проекти. Участвала съм и съм присъствала на всички семинари, които са били свързани с реклама и графичен дизайн до сега. В университета постоянно се организират различни семинари. Да. Често имам семинари и конкурси и гледам колкото мога по-често да участвам. Харесвам университета. Да, много съм доволна. Университетът ти дава много възможности, които сам не би могъл да разбереш, че съществуват около теб. Да.